Здравейте, това е Воля и Комент, а аз съм Николай Иванов. Измина едно динамично и интересно лято, което ни предложи много волейболни емоции. Буквално преди две седмици приключи последното състезание с националните отбори, а именно Световното първенство за младежи до 21 години. Имаше Лига на нациите, имаше Златна лига, имаше Олимпиада, имаше Европейско първенство. При подрастващите също имахме пълен календар – Балканяди, Европейски и Световни първенства. Много волейбол се изигра, настроението беше на двете крайности. Имаше от всичко – победи, загуби, разочарования, пропуснати възможности. След матч се прави разбор. След такъв дълъг период се прави анализ. Именно днес моите колеги и приятели Димо Тонев и Евгений Иванов ще направим задълбочен анализ на всичко това, което се случи през тези няколко месеца. Здравейте, момчета! Благодаря ви, че приехте поканата да направим този разговор. Здрасти, Ники! Мисля, че е редно да се направи един анализ, защото измина едно така много интензивно лято, наситено с много мачове при жени, при мъже, при подрастващи, олимпийски игри, европейски първенства, така че редно би било сега ние да го направим заедно, но редно би било и на така чисто професионално ниво да се анализират отделните отбори, да се види какви пропуски има съответно и ако искаме да вървим напред като волейболна федерация и като волейболна нация, всичко трябва да се анализира много добре, да се видят неточностите, пропуските, съответно да се вземат мерки. Здрасти, Ники, от мене. Благодариме и ние за поканата. Ще дадеме най-доброто от себе си, на което сме способни, така както видяхме ние това волейболно лято, защото наистина имаше много волейбол. Да, така е. Оформиха се три теми, върху които така искам да поговорим. Това е представянето на женският национален отбор, представянето на мъжкият национален отбор и естествено представянето на всички подрастащи при момчетата и при момичетата. С какво да започнем? Може би така джентълменски да обърнем внимание на дамите. Все пак тази година беше така обявена като година на женският волейбол. Приехме домакинство на две големи първенства. Златна лига, Европейско първенство. Да, и ако започнем, да, ако започнем с жените, нашият национален отбор спечели Златната лига. Увеличиха се много очакванията към този отбор, но не се представихме успешно на Европейското първенство, на което също бяхме домакини в Пловдив. На какво се дължи според вас това? Ами като качество на Златната лига и Европейското първенство, според мен са като ниво, нека да го кажем, не като качество, като ниво на отборите, на противниците, срещу които играеш, мисля, че няма как да бъдат сравнявани въобще. Изиграхме не лоши срещи в Златната лига, но може би леснотата с която ги спечелихме, първо да формира прекалено много очаквания към отбора, а второ може би и самия отбор очакваше, че ще се справя по-лесно на европейското. Така че до някъде и на това отдавам неуспеха, защото за мен това, което се получи на Европейското първенство при жените, не може да го третираме като успех. По-скоро е неуспех. Така че това е моето мнение, ако трябва да ги съпоставяме по някакъв начин двете първенства. Как повлияха едното на другото? Има. Аз бих върнал нещата малко по-назад, защото трябва да се съобразим с следното нещо. Имахме възможност да играем в Лига на нациите с най-силните отбори. Бяхме взели турнир в Русе, ако си спомняте, и там играхме с отбори, които така спокойно, ако бяхме в пълен състав, добре подготвен нашия отбор, можехме да ги победиме, а това щеше да ни предостави възможност да останем в Лига на нациите. Имам предвид отборите на Белгия и на Япония. Третият отбор, с който играеха, беха Съединените американски щати. Ако те също не бяха във върхова форма, но тогава някои от нашите основни състезателки бяха пуснати да си почиват, ако си спомняме. Тъй, че така концепцията и стратегията за нашия отбор тогава, мисля, че отново не беше направена по най-добрия начин и това ни даде възможност да изпаднем от тази лига и сега след като тази
пандемия не позволи да се играе челлендж турнир и следващата година отново ще трябва да играем в Европейската лига. А както каза и Евгений, нивото на отборите, които играят там, то е, не може да се прави абсолютно никакво сравнение с тези, които играят в Лига на нациите. Тъй, че ние трябва да си зададем въпроса. Искаме да играем с най-силните, с най-добрите, да си сверяваме часовника с тях, или трябва да се радваме, когато ставаме носители на Златната лига, играя ги с посредствени отбори, имам предвид отборите и на Хърватска, и на Испания, на Чехия, там играят също така Румъния. Аз мисля, че нашия отбор трябва да се цели по-нависоко и при първата възможност, която се отдаде в следващата година, да се опитаме и това да бъде основна задача, да влезнем отново да играем в Лига на нациите, защото само така можем да бъдем в борбата, в конкуренцията на най-силните и по този начин отбора ни да се развива, стремейки се да достигне нивото на тези, които играят в Лига на нациите. А що се отнася до Европейското първенство, моето мнение съвпада с това на Евгений. Аз мисля, че представянето ни може би на отделни моменти като игра беше добро, но като класиране в никакъв случай не е добро. Реално нашият отбор изигра два силни мача на това европейско първенство с сериозни противници в груповата фаза. Това беше отбора на Германия и на Полша. Успяхме ли от тези два двубоя, който изигра нашия отбор, да добием или да знаем какво е нивото на нашия отбор, да оценим реалната стойност на нашия отбор? Ами, ако позволите, пак аз ще започна. Загубихме от отбора на Германия. Един отбор, който се развива така много успешно, с много млади състезателки, с опитен треньор. Отбора на Полша, това, което се получи с отбора на Полша, виждаме, че игрите, които имаше Полша през миналата година, лека по лека отбора върви надолу. Не случайно те смениха и своя старши треньор сега. И на Олимпиадата не се представи особено добре отбора на Полша и на Европейското първенство по същия начин. Този отбор успяхме да биеме в Пловдив. Така че това може, ако това трябва да ни грее като успех, да, победихме един от отборите, които играят в Лига на нациите. Мисля, че целите, които трябва да си поставя нашия женски национален отбор, трябва да бъдат значително по-високи. Сега, може би, тези, които ще чуят този наш анализ, ще кажат, че имаше обективни причини, имаше субективни причини и не знам какви причини. Аз мисля, че е крайно време да оставим всякакви така извинения, бих казал. И тогава, когато, особено когато взимаме домакинство на Европейско първенство и на големи първенства, трябва да направим така, че нашия отбор да имаме някаква стратегия, някаква концепция за развитие за следващите 10 години, а не да кърпим всяка година, както и при мъжете, между другото, се получаваше, дойдем и на това. Всяка година, година за година, кърпим по някакъв начин. Резултатите не идват, но ние казваме, имаме амбиции, амбицирани сме, другата година ще се представим по-добре. Мисля, че това вече трябва да свършим с тези извинения и с тези обяснения. Аз не мисля, че може да се извади някакво по-генерално заключение от тези два хубави мача. Да, наистина мачовете бяха изиграни хубаво срещу класни отбори. На моменти, нали, и ние много високо ниво на волейбола показахме, но в крайна сметка не един мач определяш. Примерно един цял сезон или няколко поредни сезона биха могли да определят реалното ниво на един отбор. Така че по-скоро тези, особено мача срещу Полша, който може би визираме най-често в случая, той беше едно моментно избухване, което, за съжаление, след това обаче не потвърдихме по никакъв начин волейбола, който играехме срещу полякините, срещу шведките. Видяхме два различни отбора. Така че няма как да си вадим каквито и да било изводи, освен това, че не сме на необходимото ниво, за да поддържаме една константна форма в един цял шампионат или в поредица от мачове, за да може да оправдаем очакванията, които имахме, да могат да оправдаят момичетата очакванията, които имахме към тях за някакво по-предно класиране.
Един постоянен въпрос възниква, когато не се постигат резултати, а именно нужно ли се променя на треньорския пост според вас? Това е един процес, който би следвало много внимателно да се обмисли, защото по някой път, когато не се постигат резултати, това може да не е в кавички, естествено, благодарение на треньора. От друга страна пък точно обратното. Може по някой път дори да се получат някакви приемливи резултати, но в крайна сметка да се види, че този треньор с този отбор, който е в момента, не върват в правилната посока. Така че тук е много, според мен няма еднозначен отговор да кажем да, когато няма резултати, задължително трябва да смени треньора, или пък обратното. Нещо има резултати, този треньор остава. Тук може би трябва да се върна малко и това, което Димо каза на предишния въпрос. Ние трябва да имаме една стратегия, която да гледа много по-напред във времето, и на базата на този план, на тази стратегия, на тези цели, които сме си поставили, евентуално тогава да се взимат решения дали съответният треньор, който води съответния отбор, може да се справи с тези поставени цели, или той не е човекът и трябва да се търси друг вариант. Аз мисля, че трябва нещата наистина да не се прибързва, да се преценяват много добре, и трябва да се обърне внимание на две неща. Първо, доколко е подготвен този треньор да ръководи женски национален отбор, и второто, какви цели се поставят пред този отбор. Дали за някакъв моментен резултат, някакво моментно избухване в кавички, или търсиме развитието на млади перспективни състезателки, изграждането на един отбор, който в следващите 10 години с преливането на още млади и талантливи състезателки да играе на едно ниво, от което да не падаме от него. Сега аз си мисля, че нашата федерация малко така назначава своите треньори под емоционално влияние, или под влияние, този треньор е този, сега по-добър кой ще намериме, ако сложим другия, той как ще се представи. Има интереси клубни също, които влияят, което трябва да си го кажем. И сега, ако, понеже говорим за жените, ако Иван Петков става 1 милион пъти шампион на България в един шампионат, който не е с особени достоинства, това значи ли, че той е най-добрият треньор за женски национален отбор и задачите, които му постави федерацията, ще може да ги изпълни. Така че на тия всички въпроси първо трябва да си дадем отговор. Но пак казвам, и аз съм съгласен с Евгений, не трябва да се прибързва, трябва много внимателно, трябва да се видят какви задачи имат пред този национален отбор и кой треньор може да се справи с тях. А какви са перспективите в женското направление? При девойките спечелихме един бронзов медал на Европейското първенство, по-големите момичета бяха последни на Световното първенство. Евгений, ти беше близко до един от тези отбори, беше с тях на Балканядата. Как виждаш нещата в бъдеще? Има ли материал, който примерно след години, две-три може би, да се влее в женския национален отбор? Да, аз бях в Балканядата с Сърбия, в Сърбия с момичетата. Това ми беше първото по-близко впечатление от този отбор. Преди това ги бях наблюдавал само как тренират. Но едно е да гледаш тренировки, съвсем различно е да ги видиш в игрова обстановка. Най-общо казано, има интересни деца в този отбор. Ако се работи с тях, може и да се получат нещата и част от тях да бъдат състезателите, на които ще се разчита в бъдеще. Но на този етап, според мен, ние изоставаме най-вече от примерно от една Сърбия, която спокойно може да правим сравнение между двете държави, между двата шампионата при тези деца, защото като човешки ресурс горе-долу сме еднакви. Да, те имат може би малко повече деца като общо количество от нас, но пък в крайна сметка имаме много прилики. И аз точно по тази причина исках да отида в Сърбия, за да наблюдавам тази Балканяда, за да мога да направя едно директно сравнение между нашия и сръбски отбор.
е, за съжаление, това, което видях. Може би ние наистина имаме някои деца, които като физически качества превъзхождат сръбкините, но за съжаление сръбкините дори и вече в тази ранна възраст чисто технически започват да превъзхождат нашите, а те тепърва прохождат във волейбола и за съжаление тази дупка в това техническо отношение може би ще се отваря още повече във времето. Което означава, че ние определено имаме проблеми с начина, по който се работи с нашите деца. За мене трябва да намерим други начини, други методи, за да развиваме тези деца, защото има, раждат се, но някъде по пътя, в който се опитваме да ги вкараме в жените в случая, понеже говорим за жени, в женския национален отбор, да ги направим топ състезатели, някъде по пътя ги губим тези деца. Димо, ти да добавиш нещо? Ами аз мисля, че този набор 2006-та са така изключително интересни като материал, което каза Евгений. Въпросът е по какъв начин се работи, дали правилно се работи с тези деца. Въпросът е тези, които са спортно училище, там със сигурност те работят по една програма с дворазови тренировки, с лагери, с възможности за така, за по-голям обем от работа, докато всички останали, които разчитат на една тренировка на ден, мисля, че това е крайно недостатъчно. И ако през цялата година тези деца работят с един изключително малък обем, няма как да напредват предимно като технически способности, защото точно в тази възраст се изграждат състезателките като технически способности, а за изграждането на един състезател безспорно трябва много време, защото трябва и физика, трябва и техника, трябва тактика, трябва конкурентна среда, в които да бъдат поставени тези деца. Нещо, което за мен е доста куца и може би нашата федерация трябва да се замисли по какъв начин трябва да създаде възможност тези състезатели, тези деца да играят повече мачове. Някои от клубовете, които изключвам София и Марица, да речеме, примерно Видин, Казанлък или Варна, или Русе, или няма значение откъде са децата, те разчитат да дойде една квалификация май месец, април, май месец, нали, когато е, да изиграят 3 мача, ако са на допълнително още 3 мача, да отидат да играят 5 мача на републиканско. Е, с 10-11 мача няма как да изграждаме състезателки. Така е, наистина, може би там трябва да се увеличи обема, да се увеличи качеството и наистина тези деца, според мен, разбира се, не може да се разчита само на националния отбор, където е 4 месеца, ми трябва да се разчита здрава среда през останалото време. Само нещо искам да завърша. И ако те в клубовете си нямат възможност да изпълнят един достатъчен обем от работа, също така не може да се разчита на 20-30 дена централизирана подготовка преди Балканяда или преди Европейско първенство. Значи трябва да помисли федерацията за тези талантливи деца, по-разширен състав, може би 18-20 деца във всяка възраст, да работят поне по 3-4 месеца. Това са средства, да, това са пари, но ако искаме да ги развиваме тия деца и ако искаме да имаме добри национални отбори, говоря и за момичета и за момчета, федерацията трябва да положи усилия да намери пари и да се създаде възможност за по-дълъг период за подготовка на тия деца. Споделям това, което каза ти. Наистина е така. Още ние, когато бяхме младежи, юноши и пушката може да го потвърди, ние бяхме заети постоянно и непрекъснато цяло лято. Лагер 20 дни, турнир, след това пак се връщаш на лагер, след това пак турнир. По този начин се расте. Наистина аз също съм противник на това нещо. С 25 дни подготовка, след това да искаме резултати от всички наши подрастващи. Но дано да се вслушат хората, от които зависи това нещо и да се промени в най-скоро време, защото да не се пропуска таланта да изтече в канала. Да обърнем и в тази връзка, вече... само още нещо, Ники, извинявай. В тази връзка, кой през годината ги следи тези деца, които са така наречените най-талантливи проекто националки, които са в националните отбори,
по какъв начин тренират, как се развиват, някои давали указания за насочване на работата с тези деца, там където са по места по клубовете, защото ще ви върна в нашето време, нали? Имаше съюзни треньори за момичета и за момчета, които постоянно обикаляха клубовете, следяха, правиха се планове за националните състезателки и състезатели, които се даваха на клубните им треньори, за да могат, когато дойдат те в националните отбори, някои качества, които трябва да бъдат подобрени в някаква насоченост, която трябва да се работи, този голям обем от работа да се извършва в клубовете. Сега това нещо го няма. Наистина, и то е времето е друго, но някои хубави практики от времето, които са били, не е лошо да се продължат, според мен. За да може, както казах, този потенциал, който го имаме и тези таланти, които се раждат, да могат да се развиват. Ясно е, че това лято беше така вниманието фокусирано върху жените, но да се обърнем ние вече нашия разговор, да го обърнем към темата за представянето на мъжете. Не успяхме да участваме на Олимпийските игри. Имаше само една лига на нациите и в края на лятото едно европейско първенство. Лично моето мнение е, че Лигата на нациите беше поредния експеримент, неуспешен. Вашето мнение по тази тема? Ами да, на базата на резултатите, които видяхме, и не само на резултатите, дори на самите мачове, това, което се наблюдаваше в мачовете, определено остана един такъв привкус, че се правиха експерименти по някой път, дори мога да кажа и нелогични. И в крайна сметка, за мен Лигата на нациите беше жертва на тотално като състезание. Аз лично не мога да намеря абсолютно никакъв смисъл от изиграването на тази Лига на нациите в каквото и да било естество. Значи, аз си мисля, че трябва да се обърне повече внимание върху планирането. Аз съм убеден, че нашата федерация няма никаква стратегия за развитие на мъжки национален отбор. Какво значи развитие на мъжки национален отбор? Значи на треньора да му се поставят точно конкретни задачи и по отделни позиции, по отделни постове да развиваме млади състезатели, така че на всеки пост да имаме по 3-4 човека, които евентуално да могат да допълват и да влизат тогава, когато някой излиза, когато имаме контузен и така нататък. Сега тази Лига на нациите е много хубаво състезание. Много от отборите го използваха и играха с подмладени състави, с други състави. Дадаха възможност там на тези момчета да изиграят по 15 мача. При нас имаше по-опитни, с по-млади, с никакви цели да играем добре, да се представим всеки мач добре. И тази лига според мен да се използва по най-добрия начин, за да може отбора, който не играе Олимпиада, има само Лига на нациите, има Европейско първенство, да се направи така, че по-млади състезатели, които биха били използвани след това в Европейското първенство, да им се даде възможност да трупат опит. Там се получи едно тотално смазване на тези състезатели, не мога да отидеш и да загубиш 13 мача. Това не е позитивен опит, който трупа тези момчета. А като реноме на българския волейбол, изобщо не ми се говори, защото станахме за смях, както се казва. Факт е, че ние останахме в тази Лига на нациите, защото регламента беше такъв и нямаше изпадащи отбори. Явно, че отстъпваме, и то чувствително през последните няколко години, от водещите сили. Къде според вас е най-голямата разлика? Дали примерно, че при нас няма тази мотивация, която виждаме в другите отбори? Или вече говорим на чисто спортно-техническо ниво, нашите състезатели вече не са конкурентно способни на най-добрите? Ами, аз не знам до кога ще се говори в България за мотивация да играеш за български национален отбор. Ами, сега чуваме тук интервю. Явно е болна тема, Димо. Явно е болна тема, защото ние се въртим в един магьосен кръг и вече стигаме до такива моменти 23-25 годишни състезатели да поставят условия или да неглижират националния отбор, който примерно този национален отбор, мое мнение изказвам, разбира се,
Този национален отбор по една или друга причина им е помогнал и то много за тяхното развитие. Ние всички знаем какво ни е дал на нас националния отбор. И винаги сме играли за този национален отбор, но явно времената са други. От кога стана болна тази тема? По наше време тази тема не беше болна. Който иска да играе в националния отбор, да заповяда. Който не иска, изобщо да не идва. Аз смятам, че така трябва да се поставят нещата. Сега тук ще се кандардистваме, ще се молиме, ще дойде ли някой, ма моля ти се, ама изиграй, ама така. Ама той, този национален отбор е помогнал на всички тия, които в момента играят. И ако те трябва така да отговорят със същото, ако искат, ако не искат, изобщо да не идват. Защото националният отбор стана някои треньори, които вече не са треньори, няма да ги споменавам, каза, това стана един диспансер за рехабилитация на състезателите, за да си отидат после да играят. А състезателите идват и не искат да играят. Състезателите идват и само маркират, нали, за да не ги обвинят, нали, в че са родоотстъпници и така надък и така надък. Нещата трябва да се поставят много точно и много така ребром, както се казва. Който иска да играе за България, да заповяда. Който не иска, просто да каже, не искам да играя за националния отбор и да не идва. Защото не може в националния отбор на България да се говори за мотивация. Дали си мотивиран да играеш за България? И постоянно я чепкаме тази тема. Или идваш и си оставаш сърцето, както много казват, ние на 100%, ние на 100% и в следващия момент са или контузини, или нещо, имат проблеми семейни, или имат някакви работи. Нещата трябва да се поставят много точно в началото на сезона. Сезона е такъв, има такива мачове, ще има такива лагери и който има семейни някакви проблеми, кой ще се жени, кой ще му се ражда дете, кой така, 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 да се направи една програма и се каже, да, в този период ти очакваш дете, отиди с твоето семейство. Кога можеш да дойдеш? Тогава можеш да дойдеш. Не, тогава не ни устройва. Ще дойдеш тогава. Съгласен ли си? Съгласен съм. И ако нещата се поставят по този начин върху масата в началото на сезона, после няма да има хърмър. А всичко тук е... ние в един момент се чудиме как да намерим 12 състезатели, че да заминем да играем турнир. Защото всеки един си е намерил някаква причина и федерацията няма никакви инструменти, с които да въздейства върху тия състезатели. Това не мога да продължава повече. Не те чувам, Евгений. Да, грешка, извинявам се. Напълно подкрепям Димо. За мен е немислимо, въобще не съществуваше това нещо като понятие не съм мотивиран да играя за националния отбор. Въпреки, че и това доживяхме да го видим и да го чуеме последните няколко години. Така че едва ли има какво да добавя. Той, Димо, много хубаво каза. Това не е диспансер, това не е по принуда, това не е нищо. А ако някой иска да играе, идва, заявява най-открито намеренията си и играе. А не хем така, хем така. Абе аз хем съм в национала, ама хем няма да съм много в национала. Когато трябва да си почивам, когато не трябва да си почивам, не го разбирам това нещо, наистина не го разбирам. А относно дали изоставяме технически, аз мисля, че дори да изоставяме технически от най-големите в момента в волейбола, това не е толкова фрапантно на моменти. Да, има неща, които могат да се подобрат и при нашите състезатели, но за мен не е чак толкова фрапантно. Може би тези, които идват отдолу, новите попълнения, които още не са се сблъскали с волейбола в чужбина, при тях имаме по-големи пропуски. Но пък те, бидейки в националния отбор, ако си намерят нали, отбори по чужбина, аз лично съм забелязал доста така интересни трансформации от някои състезатели, преди да излезнат да играят в чужбина и след няколко години вече в какво се превръщат. И то е съвсем нормално, защото почти навсякъде се работи по един и същи начин, учат ги на едни и същи неща, защото той волейбол не може да бъде различен. Той волейбол е еднакъв навсякъде. Така че имаме и технически какво да наваксаме, но за мен това не е основният проблем. По-скоро основният проблем е, че ние не можем да си намериме ние. Нашите състезатели не могат да намерят мотивацията на моменти да играят за националния отбор. Това е много лошо, което се случва, за да не могат да намерят мотивация.
Вие самите знаете, примерно, какви са договорите на националните състезатели и какви са договорите на тези, които никога не са играли в националния отбор. Това е достатъчна мотивация, но явно може би, когато се направят 2-3 обиколки и вече минават в друго измерение. Една болна тема, която се дъвчи тук от няколко месеца насам, трябва ли този отбор да има някаква промяна на ръководството? Или по-скоро трябва ли Пранди да остане или трябва да бъде сменен? Нуждае ли се от отбора, от така нещо свежо, като визия, като начин на работа, като начин на поведение от човек, който го ръководи? Тук се връщаме пак в предишния въпрос. Наистина много внимателно трябва да се подхожда, защото смяната на един треньор може да промени страшно много в един отбор. От това, което виждаме към момента, не се справят Пранди с този отбор, към момента не се справя добре, което, изказвам лично мнение, може би накланя повече везните в това да се потърси някаква промяна. Но сега аз мога да гледам от една страна, може би знам някои неща, но едва ли знам цялата картинка. Затова трябва да се един, пак казвам, много сериозен анализ, да се вземат всички плюсове и всички минуси, които могат да доведат евентуално след себе си една смяна на треньора или пък оставането на този треньор, за да се направи сметка какво евентуално би могло да се случи. Аз съм почти на това мнение, което изказа Евгений. Мисля, че по-скоро е дошло време да се потърси друг треньор. Кой ще бъде той, трябва много внимателно да се анализира. Но понеже говорихме за мотивация на състезателите, тя идва и от треньора. И нещата много така точно трябва да се поставят. Сега тук се чуха различни мнения, че преди да дойде треньор, Пранди е разговарял с някои от основните състезатели, които да го подкрепят, а те след като го са го подкрепили, той после как пък ще ги подкрепя тях. Така, вземи ми, дай ми, тия всичките работи трябва да останат на заден план. Трябва нещата да са много принципни в националния отбор, за да могат всички състезатели да повярват в това, че конкуренцията е реална и всеки, който има желание, може да се пребори за мястото си, да няма толерирани състезатели. Мисля си, че така Пранди последните и тази година, и предишната година не успява да държи отбора си в ръка, както се казва, изпусна нещата. След това, ако говорим за някакво развитие за националния отбор, изпробваха се много състезатели. Някои състезатели, според мен, доста нелогично бяха отхвърлени с лека ръка. Сега можем да цитираме и доста имена. Нека ги цитираме. Примерно, Парапунов беше повикан и просто не му се даде дори достатъчно възможност и беше отхвърлен. Митко Димитров, другия диагонал, беше заведен на Европейско първенство. Даде му се възможност да играе. Представи се, не е лошо, разбира се, в една слаба конкуренция, защото отборите на Австрия и на Израел не са никакъв дразнител. Но това беше той е европейска млад... квалификация, да. Да, европейска квалификация. Той е млад, на 20 години. Центровете видяхме, че изобщо не успяха да се справят на Европейското първенство, но един добър състезател и да трупал вече добър опит, Краси Георгиев, примерно го няма в националния отбор. Сега Пранди може би има своето обяснение за това, защо някой е в националния отбор и защо не е, но ако трябва да развиваме този националния отбор, трябва да даваме възможност на всички перспективни състезатели в един или друг момент да покажат своите възможности и да се преборят евентуално за място. Тъй, че моето мнение е по-скоро, че трябва да се потърси смяна на този треньор. Разбира се, Пранди има своите достоинства, Пранди е бил полезен за отбора, въпреки че нямаме добро класиране, въпреки че натрупахме доста загуби, все пак той е обогатил с нещо този отбор, дава възможност на някои млади момчета да влезат и да изиграят мачове. Нали? Националният отбор трябва да си извърви пътя, какъвто и да е той, а ако искаме по-добро бъдеще, според мен трябва да има промяна. Така е, всеки един треньор оставя нещо в даден отбор.
това ще се реши съвсем скоро, може би, защото трябва да се прави някаква визия и стратегия за следващ сезон. Определено мъжете разочароваха, но пък може да се похвалим с добро представяне през лятото на нашите младежки гарнитури. Мисля, че това беше едно успешно лято. Значи, момчетата до 17 години за една бройка, ако не ме лъжи паметта, можеха да влезат и те в Final Four. Завършиха на пето място на европейско първенство, което си е само по себе си добро постижение. По-големите момчета до 19 години пък станаха втори на световно първенство. Ние имахме възможност с вас да коментираме световното първенство до 21 години, където България стана на шесто място. Така че от тази гледна точка има върху какво да се гледа и така да се отвори едно така добро бъдеще за мъжкия волейбол. Как смятате вие? Ами, аз мисля... Да, ако искаш, да, добре. Аз мисля, че имаме талантливи деца, раждат се талантливи волейболисти и тогава, когато се подходи много сериозно и със нужното внимание към тези състезатели, виждаме, че резултатите идват. Какво имам предвид? Отборът на Мартин Стоев, който стана вице-световен шампион, нека се върнем малко по-назад и да видим, че заради този отбор се организира Балканяда за 16 годишни в Истанбул. Ако се спомним назад, за този отбор се организираха турнири в Новосибирск, където той отиде да играе. За този отбор беше взето европейско първенство в София. Този отбор се готвеше по-дълго време от всички останали отбори, което е хубаво. И по този начин, и през тази година, и миналата година отбора, когато играе европейско първенство, виждаме, че по-дългото време за подготовка, правилната работа с тези талантливи деца дават резултати. Сега за 17 годишните, там където Виктор Карагьозов е треньор, трябва да кажем, че този отбор се събира за първи път. Дали обаче времето за подготовка беше достатъчно? Аз казвам, че не беше достатъчно, защото нямаха достатъчно време за подготовка, но и там има много интересни деца, много хубави деца. И федерацията трябва да обърне внимание и да се дава възможност за повече централизирана работа. За този набор, който е до 21 години, там видяхме, че беше нужно да бъде попълнен с 4 човека от долния набор, от следващия набор, защото по една или друга причина този набор бе малко изпуснат в кавички и може би е имало и други така талантливи деца, които са можели да се развият, ако са били повикани на време. Там имаше една смяна на треньори, едно викане на състезатели, които в един известен период дори не се знаеше на какви постове играят и защо са извикани. Така малко вакуум се получи там при този отбор, но все пак шесто място на световно първенство, мисля, че е едно достойно представяне. Тъй, че имаме отдолу талантливи деца, имаме така материал, който трябва да се работи с него и то доста целенасочено и доста методично. И аз мисля, че някои от тия състезатели могат да бъдат така достойни попълнения за мъжки национален отбор. Определено да. Аз също съм на това мнение, което казах Димо. И трите набора, и под 17, и под 19, и под 21 години, нали, кои малко по-добре, кои малко не толкова добре, но се представиха като цяло много хубаво. Видяхме потенциал в тези деца и наистина тук трябва много сериозна работа с тях, защото както неведнъж сме го коментирали и в различни предавания и помежду си в частни разговори и с вас и с други хора, тази последната стъпчица, която е от младежките гарнитури към мъжките отбори, всъщност тя е най-трудната и най- изисква страшно много работа и страшно много усилия. Дано да имаме, дано децата да имат първо амбицията да го направят и второ трябва наистина много сериозна работа с тях. И като подготовка, и техническа, и всякаква друга. Възможности трябва да се дават на тези деца. Да, това, което видяхме това лято, удължиха се много лагерите, развиха се много въобще визията за лагерите и за подготовката на някои от отборите и то се видя в крайна сметка и резултата, че това е само добре за децата.
Така е, наистина потенциал е на лице, но аз бих добавил само, че трябва да търсим този, айде да не е 12-месечен, но един 10-месечен цикъл на здрава работа и конкуренция, защото ми се струва, че само с подготовката от лятото трудно ще стане. Дано да се случи тази конкуренция, да могат те да растат в една конкурентна среда и да постигнат това, към което се стремат. И накрая, може би, последен един-два въпроса от нашия разговор, да погледнем малко към Олимпийските игри. Те бяха отложени с една година. Какво ви направи силно впечатление на тези игри? Кое ви изненада? Първо, да ги разделиме, нали, при мъжете и при жените. Определено ме изненада отпадането на някои от фаворитите и още повече ме изненада и всъщност олимпийския шампион. Франция, нали, като се върне малко назад във времето, Франция имаше един пик в играта си, може би около 2015, 2016, 2017 година. В един момент създаде впечатление, че вече почва да губи част от този устрем, който имаше. Вече отборите намериха начин как да противодействат срещу играта им. И дори начинът, по който започнаха французите тази олимпиада, по нищо не подсказваше, че те ще... Даже имаше опасение, че може да не излезат от груповата фаза. Но в крайна сметка Франция при мъжете стана олимпийски шампион. Това за мен беше голяма изненада. Аз не знам дали има много хора, които разбират, следят волейбол и които да са предполагали, че Франция ще бъде олимпийски шампион при мъжете. Това са в мъжката част. Нали, Русия, Полша, тези отбори, слабото представяне на Съединените щати също, защото смея да твърда, че те се представиха слабо, много на добро начало, но след това просто изчезнаха. Бразилия. Общо взето, фаворитите изчезнаха, а пък няма как да наречем Франция аутсайдер, но да кажем тези, които въобще не бяха слагани като фаворити, пък те успяха да спечелят турнира при мъжете. При жените... Сега аз имах възможността да гледам доста от мачовете при жените. Според мен съвсем закономерно отбора на щатите си извоюва олимпийската титла. Наистина много, много интересен начин на, въобще на водене на мачове и от страна на тренерския щаб, и от страна на състезателките. Много ми допаднаха и лично това пък не е изненада за мене. Гледайки, нали, сравнявайки какво се случи през целия турнир, за мен това беше най-логичният завършек, може би. Ами, аз мога да кажа, че и за мен, също както и за много специалисти, олимпийската титла на Франция при мъжете е голяма изненада. Разбира се, Франция е била винаги между първите 3-4 отбора в света. Но по-интересното е да кажем, че Франция има характерен стил на игра. С много добра игра в фаза блок защита. Успят или да замени някои състезатели с други, защото има две-три така нови имена, които влезнаха, но влезнаха много, много успешно. Сега да не споменаваме тук на местото на Люру, Логов и така натък. Мисля, че не е нужно да отекчаваме тези, които ще гледат това нещо, но мисля, че характерният стил на Франция помогна на Франция да спечели олимпийската титла. Те отстояваха до край това, в което вярват, с една дисциплина и разбира се, трябва да отбележиме импровизацията, която съществува, но пак подложен под един такъв тактически кълъп, ако може да кажем, Ервин Гапе, който на моменти, даже той каза в свое интервю, на моменти ми идваше да избухна в нервни такива изблици и така нататък, но в името на отбора и в името на това да не повлияя върху своите съотборници, запазвах спокойствие и го демонстрирах на игрището. Така че съвсем закономерно Франция се представи. Да, имаше вариант, че Франция излезна от групата с последния си матч. Всички спомниме този матч.
Но мисля, че за мъжете може би тук трябва да добавим не толкова доброто представяне на някои от отборите, които са се представили по-успешно. Имам предвид Италия, които отидаха към един вариант в Лига на нациите да играят с един отбор, на Олимпиадата да играят с друг отбор, както и в женското направление. Това не се оказа много успешно. Но мисля, че Франция е закономерен и заслужен победител. За женското направление подкрепям Евгений. Отборът на Съединените щати с Скарч Хирали начало на този екип, който работи. Това е една целенасочена подготовка, дългогодишна подготовка и там в щатите си поставят цели. Ние отиваме да ставаме олимпийски шампионки. Там при тях няма да отидеме да играем добре, ако можем да играем добре, ако можем да се представим добре, не. Целта, с която се готвят при тях, е точно такава. Отиваме, за да биеме всички и да станеме. Може да не се получи някой път, както не се получи на игрите в Рио, защото знаем, че там щатите влезнаха като световни шампионки от 2014 година. Не успяха, но при тях просто мотивацията за едно представяне и то задължително първо място е много голяма. Начинът, по който се работи там, е абсолютно различен, коренно различен. Нещата са много ясни, конкретизирани са отговорностите, така че Съединените щати имат и отдолу много добри млади попълнения и си мисля, че ще доминират и през следващите години. Разбира се, тук може да добавим и така не особено доброто представяне на отбора на Китай. Очаквах по-добро представяне, защото... Те не излязаха от групата. Да, точно така. Те не излезнаха от групата, но аз прогнозирах, ако успеят да излезнат, че отново ще направят изненада. Не успяха. Закъсняха с подготовката. Да, може би закъсняха с подготовката, може би някои от основните състезателки не бяха в нужната форма и нужното ниво, но мисля, че те си остават един от така от основните доминиращи отбори в света. Няма как да е друго яче. И накрая да ви попитам, след толкова много мачове и състезания, влиза се вече в нов олимпийски цикъл. Какви промени очаквате от играта или ще се появят ли нови волейболни сили на полето, които искат да заявят себе си в тези следващи 2-3 години до Олимпиадата в Париж? 2024-та. Има едно световно първенство да се изиграе, след това има европейско и 2024-та ще има олимпийски игри. Как ще се развие играта? Аз мисля, че много трудно биха се появили нови сили в волейбол. Още повече, че този олимпийски цикъл е по-кратък, 3 годишен. Как би се променила играта? Играта би се променила, аз за себе си мисля, като скорост. Виждаме вече едни изключително добре физически подготвени състезатели. Играта отиде на още един етаж нагоре, бих казал, защото тези физически качества позволяват на състезателите да докоснат топката много високо. Виждаме при изпълнението на сервис изключително голяма скорост при изпълнението. Сервизи над 120 км в час, които допълнително затрудняват посрещането, това, което беше и тази година. И виждаме една специфичност за така наречения активен сервис при центровете. Почти няма в големите отбори състезатели, които да изпълняват флот сервис или само флот сервис. Винаги има един микс от флот и активен сервис, а тези, които изпълняват силовия активния сервис, го вкарват вече с много голяма скорост. И може би не случайно много от големите отбори, за да противодействат срещу един такъв сервис, приеха схема с 4 посрещачи. И се търси вече перфекционизъм и в взаимодействието между състезателите. Говоря за мъжкото направление. При жените абсолютно не очаквам нови сили да се появат. Мисля, че си Съединените щати ще доминират. Съединените щати, Бразилия, може би Сърбия ще възвърне малко от своите позиции, защото имат млади талантливи състезателки.
Така че не очаквам някакви нови сили да се появят. Сега, ако трябва да кажем нови сили, тук може би трябва да вметнем, че Южна Корея се влезна така през отворената врата в Олимпийския турнир. Но там винаги е имало добри състезателки, макар и не много като количество, но видяхме, че с един добър треньор, италиански треньор също, с тези състезателки, които има, Корея влезна и се вклини в основното ядро от силни отбори. Така че това е моето мнение. Аз също не мисля, че може да имаме някаква изненада. И при мъжете, и при жените. Не за друго, а защото вече волейбола почна да се изравнява прекалено много. Може би вече няма тази голяма разлика между топ фаворитите и, да речеме, средната класа отбори. Така че съмнявам се да може някой отбор просто е така да изригне в следващите 3 години до Олимпиадата. А пък чисто на ниво игра като волейбол, гледайки някои мачове и кадри от преди години, волейбол до такава степен се е развил, че ние мисля, че вече сме на лимита. Едва ли нещо вече може да се промени на някъде. От тук насетне, даже според мен, вече трябва да почват да се взимат някакви рестриктивни мерки, за да се намали малко точно това нещо, да се намали силата на началния удар, да се намали възможностите на игра на състезателите на чисто физическо естество, защото наистина бързината, с която се играе, височината, с която се блокира или се напада, вече става такава, че аз не знам дали нещо може да се промени от тук насетне. Виждаме вече кадри, състезатели скачат и наистина мрежата им излиза, им идва на нивото на гърдите, почти на корема, което променя самата игра. Целта не е някой да забие много силно и да спука топката. Целта е във волейбол, целта е според мен е точно обратното. Да виждаме дълги разигравания, да виждаме всички елементи в едно разиграване. Блокада, защита, начален удар, нападение и така нататък. Така че, според мен, може би това трябва да бъде следващата крачка. Не знам дали за този олимпийски цикъл, но може би за следващия вече трябва да се помисли наистина за вдигане на мрежата, за отново топката да се прави по-тежка или не знам. Там вече има си хора, които трябва да се занимават с това. Но иначе волейбола вече той става съвсем различен. Така е, много се унифицираха нещата. Аз така мислики върху тази тема, ако хванем топ първенствата в Европа или пък топ съставите, или там, които играят на най-високо ниво и ги наложим, ние ще видим, че се прави едно и също нещо. Дори тактиките по някакъв начин са едни и същи. Може би голямата разлика е в мотивацията и в тези чисти индивидуални качества и възможности. Едните са по-бързи, другите са по-пъргави. Наистина, волейбол вече отиде на много високо ниво. Аз се радвам, че волейбол успява да вкарва тази много така науката, да върви плътно с тренировъчния процес и може би това даде това развитие на нашата игра. Да се надяваме ние да задържим това положение, което сме го имали и да възвърнем позициите си, защото ако още малко се отвори тази ножица и тази голяма разлика между нас и останалите, след това ще ни бъде много трудно. И затова трябва да се полагат усилия, не само през лятото, ами през цялата година. Аз ви благодаря за този разговор, който направихме. Мисля, че ще бъде доста интересен и съдържателен и така за аудиторията на Volley Comment, пък и не само всички, които обичат волейболната игра, могат да го гледат и да слушат и да чуят интересни неща. Пожелавам ви здраве, пожелавам ви късмет и дано да има по-добри за българския волейбол. Благодаря ви още веднъж. И аз благодаря. Да се надяваме, че всички ще бъдем живи и здрави и ще успеем с това, което анализираме, това, което казваме, да бъдем полезни. Благодаря и от мене.
Да, дай Боже да сме здрави и да имаме хубави поводи, по които да се събираме отново и да коментираме. Да, да, дай Боже. До скоро! До скоро!